втори рун. Състезателят в синия ъгъл Тодор Ганчев е на 19 години. Спортен клуб се става с Търговище. Тренира кикбокс от 1992 година. Треньор Първан Сивов. Да излизат за награждаване състезателите до 86 кг. Републикански шампион за 1993 година Свилен Хаджиев, сервиз в частен спортен клуб Юнак Шумен. На трето място Георги Георгиев Руси и Румен Маринов, боксов клуб Варна. След тази среща да се готвят за награждаване